е да паднеш от самолет от 5 км височина директно в амазонската джунгла и да трябва да оцеляваш 11 дни, търсейки помощ. Днес ще ви запозная с фрапиращите истории на хора, които оцеляват след невъзможното, като този прекарал 3 дни във въздушен джоб на потънал кораб на дъното на океана. Хайде да започваме. Номер 10. Цумото Ямагучи. 2 ядрени взрива. На 6 август 1945 29-годишният японски корабен инженер Цумото Ямагучи ходи към гарата на Хирошима, за да се прибере в къщи. Тогава той не знаел, че ще присъства на една от най-големите трагедии в историята на Япония. Към 8 часа сутринта, докато бързал за влака, завили сирените за въздушна атака и само няколко минути по-късно станал свидетел на мащабния ядрен взрив над Хирошима. Ямагучи бил на цели 3 км от епицентъра, но въпреки това ударната вълна от експлозията го изхвърля метри назад, оставяйки го с тежки изгаряния по цялото тяло. На следващия ден той все пак хваща влак и се връща при семейството си, за да се лекува, което, за нещастие обаче, се намирало в град Нагасаки. След точно 3 дни прекарани на легло, той излиза от вкъщи и отново чува сирените за въздушна атака. Направо не могъл да повярва, че вижда втори, дори по-мощен ядрен взрив, като отново се намира на около 3 км от него и отново оцелява, за да разказва. Цумото Ямагучи умира на 93 годишна възраст и е единственият японец, признат от правителството, който да е оцелял и двете атомни бомбардировки. Номер 9. Рой Съливан. Ударен от 7 мълнии. Когато Рой Съливан станал горски рейнджър през 1936, го предупредили, че има висок риск да бъде ударен от светкавица. Той обаче не обърнал много внимание на тези думи, защото по принцип шансът да те прасне светкавица е 1 на 15 000. Или поне той така смятал. През 1942, докато съблюдавал горите, получил първият си удар. Казвам първия, скъпи приятели, защото Рой оцелява след цели 7 срещи с мълния през живота си. И затова Гинес му дават прякора човекът гръмоотвод. През годините в различни ситуации, като например докато кара, на барбекюто, в колата, цепейки дърва и дори в лодката, бива поразен, като оцелява след всички 7 светкавици. Шансът това да се случи за такъв период от време е 1 към 100 квантилиона. Това е 100 с 30 нули след него. Въпреки че нито една от тях не успяла да го убие, едната все пак подпалила косата му, а друга му нанесла травми на глезена. Рой се самоубива на 71 години след депресия по несподелена любов. Номер 8. Арън Ралстън. 5 дни заклещен от скала. Арън Ралстън е опитен планинар, катерач и търсач на силни усещания, който неведнъж е разчитал на късмета да го измъкне от сложни ситуации. През 2003 година Арън решава да посети един от каньоните на щата Юта съвсем сам и точно тогава късметът му изневерява. Той пада и огромен камък заклещва дясната му ръка. Мястото е изключително рядко посещавано и виковете са безсмислени. Водата му също е малко, а през нощта температурите падат. Имал една камера, на която записвал прощални видеоклипове за близките си и след 4 дни прекарани в плен на камъка, Арън започнал да се предава. Той оцелял дори след внезапно наводнение, но това, което решава да направи на 5-я ден, ще шокира много от вас. Премазаната му ръка, скъпи приятели, започнала да гние и да трови кръвта му. Затова той извадил джобното си ножче и саморъчно я е ампутирал, защото и без това я губел. Така, освободен от капана, без едната си ръка, той се втурнал да търси помощ. Години по-късно неговата история послужила като вдъхновение за създаването на филма 127 часа.
точно толкова време, колкото бил заклещен. Препоръчвам ви го, добър е. Ето това тук, скъпи приятели, е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала ми, преди всяка покупка оттам, просто го изпишете в браузъра си. ozon.bg/clash или го цъкнете още сега от линчето в описанието. Наистина ви благодаря, иначе промокод Zardes си остава The Clashers. Номер 7. Весна Вулович. Падане от самолет. Представете ли си да сте на борда на самолет, който се оказва мишена на терористична атака и избухва по средата на полета? Това изобщо не е сценарий от някой филм, ами съвсем истинска история. През 1972 сръбкинята Весна Вулович била стюардеса на борда на Макдоналд Дъглас по време на редовен полет от Стокхолм до Белград. Малко след като навлиза във въздушното пространство на Сърбия, бомба в багажното на самолета гръмва, или го удря ракета, все още не се знае, и така той се разделя на 3 части във въздуха. Вулович оцелява след взрива, но е затисната от количката за храна и заедно с фюзелажа се понесла право надолу от над 10 км височина. Нейната част от самолета пада край село Сръбска Каменица, и то ден след обилен снеговалеж. Вярвате или не, тя оцеляла, с цената, разбира се, на няколко травми, множество счупени кости и временна кома. Впоследствие Вулович се възстановила напълно и дори продължила да е стюардеса. Аз ако бях, няма да се доближа до самолет. Днес тя държи рекорда на Гинес за най-високо скачане от самолет без парашут в историята. Номер 6. Харисън Окене. 3 дни под вода. Момчето на вашите екрани е 29-годишният Харисън Окене, към който съдбата е била, меко казано, благочестива. През 2013 година той започнал работа като готвач на борда на кораб, където тепърва трябвало да придобива кулинарния си опит. Изведнъж обаче се разразила мощна буря, вследствие на която се появили огромни вълни, като една от тях директно преобърнала кораба и той започнал да потъва. Всички на борда загинали, освен Окене, който някак си се озовал в един въздушен джоб. Корабът ударил дъното на 30 метра дълбочина, а Харисън започнал да губи надежда в малкото пространство. Там той прекарал цели 3 дни в непрогледна тъмнина и студ. И точно когато кислородът му започнал да свършва и човечецът да се предава, се случва чудо. Водолази намират въздушния джоб и снимат стъписания Окене, който не може да повярва на очите си. Кадрите са автентични и са от камерата на един от спасителите. Можете ли изобщо да си представите какво е преживял? Цели 3 дни на дъното на морето на 30 метра дълбочина, в някакъв си въздушен джоб в пълен мрак, абсолютен студ и вода до кръста. 3 дни така. Днес той работи като гмуркач. Стигнахме средата. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е интересно, и да продължаваме. Номер 5. Джина Гизи. Да пребориш бяс. Когато един човек започне да проявява симптоми на бяс, то неговия живот е сериозно застрашен. Това си е тежко възпаление на главния мозък, което води до парализа и сигурна смърт. Затова е добре да сме вакцинирани и когато ни охапе куче или някое диво животно, веднага да минем през болницата и да потърсим помощ. Случаят с Джина Гизи обаче е изключение. Тя е единственият човек на планетата, излекувал се от бяс и представлява същинска медицинска мистерия. Както си се разхождала в парка и е охапал прилеп, но младата дама не обърнала особено внимание на раната и не потърсила медицинска помощ. По-късно започнала да проявява странни симптоми и била диагностицирана с бяс. Следователно, надежди за момичето нямало.
Тогава доктор Родни Уилоуби я поставил в медикаментозна кома, за да потисне симптомите и да даде още малко време на момичето. Без особена надежда той оставил имунната й система да се пробва срещу вирус. И не щеш ли? Чудото се случило. 5 дни по-късно тя се събужда, а само месец след това си е изписана напълно здрава, без увреждания. Джина завинаги записала името си в историята като единственият човек, излекуван от бяс без ваксина. Номер 4. Хосе Алваренга. 14 месеца изгубен в океана. На 30 януари 2014 година намират ето този мъж в безпомощно състояние на един от плажовете на Маршаловите острови. Когато властите установяват самоличността му, се оказва, че това е Хосе Алваренга, който е обявен за изчезнал още през 2012 година в Мексико. Този човек, скъпи приятели, е оцелял 14 месеца или над една година на рибарска лодка в открития океан и е намерен почти до Австралия, изминавайки 8800 км. Първоначално в лодката били двама, но другарят му умрял още на 4-та седмица. Хосе се хранил предимно с риба, пил кръв от костенурки и прецеждал солена вода през дрехите си, за да оцелее. След като прекарал 11 дни в болницата, трябвало да се учи да ходи отново. Семейството на другия човек завело дело срещу Хосе с обвинения за канибализъм и искана неустойка от $1 милион. Те мислили, че Хосе го е ял в продължение на седмици, за да оцелее, но доказателство за това не било открито. Той е записан като единственият човек, оцелял над една година в открито море. Номер 3. Питър Скилберг. Оцелява 2 месеца в кола при минус 30 градуса. На 19 декември 44 годишен швед се отклонява от главния път заради снежна буря и километър по-късно попада в преспа, от която не може да излезе. Снегът бързо затрупва колата му и той остава в капан вътре чак до пролетта. Над 2 месеца. Намират го хора, които решили да поразходят моторните си шейни и дори за малко щели да го подминат, защото мислили, че е изоставена кола. Когато поглеждат вътре обаче, виждат човек в спален чувал да лежи на задната седалка и веднага извикват помощ. Питър е оцелявал първите седмици на провизиите, които е имал в колата. Горивото му свършило на втория-третия ден, а след това в продължение на цял месец е ял само сняг. Експерти мислят, че е изпаднал в някаква хибернация при тези минус 30 градусови температури и така се е запазил жив. Иначе, според опитни планинари, просто няма как да изкараш повече от 2-3 дни без храна при тези условия. Най-интересното в тази история обаче е, че никой не го обявил за изчезнал. Впоследствие се оказва, че същият е дължал 150 000 евро в данъци. Затова сега властите го пишат като опит за самоубийство, но неуспешен. Номер 2. Джо Симпсън. 3 дни в ледена пукнатина. През 1985 година Джо Симпсън заедно с приятеля си Саймън Йейтс се отправили на планинско приключение към перуанските Анди, като целта им била да изкачат върха Сиула Гранде, който до тогава бил непокорен. Качването до върха, макар и доста трудно, било все пак успешно, но на слизане Джо си счупил крака и не могъл да продължи. Климатичните условия също не били на тяхна страна и това наложило двамата да се спускат с въжета по отвесни скали до лагера си. Точно по средата на спускането обаче, Симпсън се подхлъзнал и се извисил над огромна пукнатина в един от ледниците, завличайки и Йейтс със себе си. Въжето обаче нямало как да издържи и двамата и започнало да се къса. Това принудило Саймън да вземе най-тежкото решение в живота си. Той взел нож от раницата си и срязал въжето под себе си
изпращайки Джо на сигурна смърт в ледената пукнатина. Като по чудо обаче Джо оцелял, падайки върху тераса, покрита с сняг. С счупен крак и други наранявания, без храна и вода, той прекарал 3 дни катерейки се крачка по крачка до изхода на пукнатината и после още 2 дни пълзейки до лагера, за да бъде спасен. Ето това наричам желязна воля. Има цял един филм, посветен на тази история на Джо Симпсън, който днес, между другото, е мотиватор, изнасящ лекции по целия свят. Espera, si te dijese que te presto dinero para poder invertir, que no me tienes que devolver ese dinero si lo pierdo. Номер 1. Джулиан Кьопке. 11 дни в Амазония след падане от самолет. На 24 декември 1971, 17-годишната Джулиан Кьопке с нетърпение се качва на самолет от Лима в Перу, за да се прибере при техните за Коледа, които се намират на изследователска станция дълбоко в амазонските джунгли. Около 30 минути след излитането, самолетът навлиза в силна гръмотевична буря и светкавица удря крилото. Машината започва да се разпада на 6500 метра височина. Джулиан губи съзнание падайки, завързана за седалката, и се буди сред гъста растителност, като около нея няма никой друг. Тя оцеляла падането като по чудо. Разминала се само с изкълчено коляно и повърхностни рани. Изкарва цял ден висяща на седалката, като след това се освобождава и намира кутия с сладки. По-късно открива и извор с вода и следва поточето му 11 дни, докато не стига до селище на дървосекачи, които я спасяват. Представяте ли си да оцелееш след падане от самолет и то да се озовеш в амазонската джунгла, където всичко живо иска да те убие? Паяци, змии и какво ли още не. Има филм от 2011, в който тя разказва и преживява всичко отново. Дори намират отломките от самолета, с който е паднала. Пишете ми в коментарите колко часове или дни най-много сте издържали без храна. Интересно ми е да разбера. Хаштаг бонус. Phineas Gage. Сега ще ви разкажа невероятната история, дала началото на съвременната неврология. Това на вашите екрани е 25-годишният железничар с името Phineas Gage, който помагал при изграждането на ново ЖП трасе в Щатите през 1848. Той имал задачата да натъпква експлозив в дупка, за да взривяват скалата, като за целта използвал един тънък метален прът. Един път обаче ударил без да иска по-силно, създало се искра и бум! Металният прът минава през черепа му и изхвърча на 30 метра от него с части от мозъка му. Кадрите, които виждате, са леко цензурирани и са от филм, посветени на него. Истинско чудо, но той оцелява и дори ходи сам до лекара, който констатира, че металният прът е влязал малко под скулата му и е излязал от горната част на черепа. Финиас губи едното си око, но това не е единствената цена, която плаща. Според някои източници, характерът му изведнъж се променил. Все пак обаче остава жив, което си е същинско чудо. И до ден днешен случаят му се разглежда в медицинските училища по света. Благодарение, разбира се, на лекаря, който го описва много подробно. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Абонирайте за канала от кръгчето с моята снимка ето тук, пък ако ви се гледа нещо друго интересно, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!